ще видите кой век живеят отдоле хората, нямат канализация, нямат вода. От Тиболската мала идва вода, пият отгоре от някаква вода, от някакви питени на язовир пият и не знаят какво пият вътре. Ел да виж колко изфърля перални, боли, всичко изфърля на земя. Е, всеки през 2-3 месеца фърлят перални навън. Аз се направих пътни строежи станах, да попълвам улицата тук. Падаме като тикви. Онлайн съм драпал на Видено в колата, докараха ме мебелите вътре, се обзавеждам. Те дойде колата, пропадна горе, пропадна колата и не може да излезе. И аз дойдех с моята кола Алдито, драпая го назад да мога да излезе колата. Човека вика, какво ще правя? Той от Пловдив, от София дойде, вика, какво ще правя? Той джип минава, лека кола не може да мини. После тая канализация, в нея 5 къщи се вливат. Останалите 5 къщи е отдолу. Ще оправим след пътя. Другата канализация почват и така и остана. Край на април свършиха, си отидеха за Байрам, си отидеха и после върнаха, се поработиха малко и после изчезнаха. Нема ги някъде близо около 30, цял месец ги нема, после отидеха тук, служиха тия двете шахти и на другия ден събраха си колите, тук им беха всичката, техниката им беше тук, събраха си колите и къде отиде, каза, заминава за Русе, вика, оставаме тук. И аз ги питам, добре, кой ще довърши улицата, вика, казва, обръщате се вече към Вейкато, аз какъв съм да се обърна на Вейкато. Един на друг препращат. От съвета и към Вейка. Колко 3 години ние сме платили за вода да прикараме вода, 3 години дадахме парите, никакви не идват да прикарват вода. Те знаят, че ще има втори воден цикъл, взеха им пари. 3 години им ги държат. За кой им взеха пари, като това се прави без пари? Те да, по 90 лева платихме, за да ни пуснат вода. И лично той не каза, че за една седмица, господин Тотев, лично той не каза, за една седмица ще имаме вода и ще пиеме от тяхната вода. Обаче 3 години, даже 4-та почта. Плащам си данъци, плащам си всичко, искат от мене данъците. Най-скъпите данъци са на нас тук, в тая махала. А че къща плаща примерно 100 лева данък, няма нищо. Няма улица, няма канал, няма вода, няма снегопочистване, няма сметосъбиране, нищо няма. Аз тук влизам всеки ден, жената е болна, караме по болниците нагоре-долу да лекувам. Идва си от първа смена, залита и пада тук точно в тази дупка, жената. Не знам кой век живеем и къде го има това нека. Взимат парите фирмите и всеки си дига, вика, ние сме си управили нашата работа. Тук нататък, вика, оправете се, вика, не сте малки, вика, не знам кой ще правите. И защо ги изгониха хората, тъй никой не разбра. Платили са им 20% от изработеното на тия хора. Знам го от хора, които са работили. 95% от този проект е, че се купае скална маса. А на подизпълнителите плащат на метър. Въобще не се крадат пари, нали? Преди беше по-хубав пътя, отколкото сега. Поне качвахме колите, сега не можем да ги качим и тук, защото потънаха. И бус потъна, и тук сме запълвали. И нощно време тук всичко върви по магистрат. Лайна за извинение, всичко тук изпражнете надолу от нашата, от пералната, която всичко тук надолу, сутрин елате да видите. Чакам ги да свършат, тук да им какво ще направят. И от тя ми ги давам на съд. То това е пълно безобразие. Да ми върнат данъците за 30 години, защото нищо не е направено. Вода съм си пуснал сам. Ако трябва, ще копам на ново и канал. Улица Елин Пелин. Пратили сме април месец уведомителни писма на хората да си направят водомерни шахти. Да може да ги превключим към новия водопровод. До този момент сега няма нищо още готово, за да може да ги превключим. И да си минат хората от пашмакли, да могат да асфалтират улицата. Иначе канализацията е направена, водопровода е направен, но за сега все още да старите водопроводи превключени хора. Захранени са от улица Бяло море, сега в момента с 3/4 водопровод, тук се изгради нов полиетилен ФИ-90, по жълтия ФИДИК е предвидена и връзка да се направи на това ФИ-90 с централния водопровод на улица Бяло море и проблема ще се реши на махалата.